Здравейте, потребители на YouTube, това е четвърти епизод от Пирамидите. Тук днеска играя Майнкрафт Пирамидите епизод 4. И така, днеска е прекрасен ден, вънка. О, торч. И така, последния, когато се правих проба на Бандикам, тук имаше едно свободно купче, аз го направих. И така, както знаете, там по-надолу имаше пирамиди и аз се направих на Game Mode 1, за да изигрува, защото не ми трябваше. Там има едно готино фонтанче. И майче пак ще отидем в приключения, за да търсим пирамиди, защото трябва да търсим неща в тях. Както знаете, в пирамидите има доста такива скъпоценни неща. Така много готино стана. Живее с пирамида. И така в този епизод съм решил да направя тук вход към... Оли! Вход към тук. Той ще е от дърво. Така те често и ще ги направят двойни. И така дори ще ги заклещат за малко. Значи така, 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 така и така. Така. Това тук да го запълна. Тук да го изкопая така. Значи. Така. Добре, така стои видео да осветим малко. Сега ще ги правим те честови един. Да, един. Не, две големи. Два големи часта. Така, един ще е тук. Значи, ето така. Един. И другия ще е тук. Къде? Уй. Така. Сега другия част го слагам тук. Сега да се оправя малко тук нещата и така. Ето, правихме го. Стана малко по-красиво. Сега какво ще правим? Аз съм се развил да ви кажа. Сега отиваме в приключение на нови пирамиди да търсим. Така, тук няма. Па може и да намерим и някакво село. Я знам. Ще видим. Аз винаги играя на Peaceful, защото не съм свикнал да оцелям така с чудовища. И като гледам, там свършва. И не виждам някаква мина. Да, мина. Там има мина. Къде е тя тая мина? Ще копаем, ще има да копаем. Има лава там. И там. Значи мината. Къде е тая мина сега? Оу. Така, някаква мина. Оу, лагна. Чай, че има нерви този звук. Стой, вие нищо не чувате. Аз търсите, как се казват, айрон.
диаманти, злато и такива други неща. И скоро ще им се щупи кирката, ще ми свърши по-скоро. И искам да кажа, че съм... О, момент, чакайте. Добре, върнах се след паузата. И сега продължаваме с откопаенето. Опа! Един въглен. Ето го! Така, намерихме успешно мината. О, мага. О, още айрон, супер. Ако намеря диаманти, злато или нещо подобно, няма да мога да го изкопая. И аз нали имам айрон, ще си направя печка и крафтинг тейбъл, макар че аз май имам, нямам крафтинг тейбъл и така. Не, там... ще ти са и мишката. О, то отдолу има пещера, Тя свърши. А не, там продължава. И много лаги. Ако стане! Добре, това е страшно. Оплачих се. Довиждане, това беше този клип. Чао!